Същевременно той може и подбере подходящи инструменти за определените хора. Защото барабанът може да трансформира. Ако един човек е скромен и плах, той може да избере по-голям инструмент, по-голям барабан и с неговия глас силен, той може да трансформира себе си към... Да изкара онзи гняв, да, който потиска всъщност. Ако си много, много такъв мощен и груб, може да избереш много по-деликатен инструмент, който да покажеш и нежността на своята душа. Защото всъщност си много тъжен. Примерно. Да, да, примерно, да. А на всеки барабан ли може да се свири по този начин, че да има лечебна сила? Може ли на чаша с вилица? Да, тук говорим, барабана, в момента, както става по-зле за книгата, барабана е само една метафора. Тоест, тук говорим за семейство от ударни инструменти, които могат да бъдат метални инструменти, дървени, шейкъри, дори чаша. Просто с ръце? Да, това е първият ударен инструмент. Значи, с ръце, штракания, пляскания, тропване в пода. Всяко едно от тези звуци с ръцете може да нам повлиява на ударен инструмент. Примерно, ако искаме да изразиме голям барабан, ако искаме някой по-деликатен, нали? Всъщност това освобождава и въображението на хората. Мислех си, всеки ли има нужда от такова лечение? Тоест, нужно ли е да си болен от нещо, да е сложена някаква диагноза и тогава да прибягваш към такава терапия? Не. Защото ние всички сме болни от стрес. Да. Няма какво да спорим. До момента говорим за лечебната сила на барабана. Да. Но всъщност тънкото нещо тук е лечебната сила на ритъма. Тоест барабана е нещо, което може да оприличиме с човека. Сега, ако аз съм лекар и терапевт и лекувам с някаква терапия, това са моите знания. И аз лекувам някой с някакви знания. В случая езика на барабана, това е ритъма. А ритъм е част от нас. Тоест, нашия живот, от момента, който ние се раждаме, е свързан с ритъма. Като почнем от сърцето на майката. Абсолютно. Нашето сърце. Начинът, по който говориме. Дишането. Дишането, ходенето, това е ритъм. Всички тези цикли в природата. Mm-hmm. Смяната на сезоните. Ден, нощ, приливи, отливи. Всичко това е ритъм. Годината има точно определени дни. Въпросът е такъв, че в нашия, така да се кажа, труден живот, може би, ние забравяме за такива неща. Забравяме за това, че преди да имаме стрес и преди да си ядосваме, да имаме много големи проблеми, ние все пак дишаме. И живеем в някакъв ритъм. Да. Знаеш, замислих се за това, аз минах на ти, ако нямаш нещо против. Замислих се за това, че много по-добре да посвириш на барабан и да изкараш действително нещо потиснато себе си, отколкото натиснеш гъста на автомобила и да даваш друг ритъм на колата и скорост, която е забранена. Каните да отидем на сцената, където си ни донесъл няколко инструмента. Първо искам да ги разгледаме, след което ще поканя и Таня, за да бъдем трима. Ти ми кажи всъщност, те са различни и какво сега? Всеки си избира ли? Ами аз реших да седа в средата. Така. С двете. Окей, ти си го режисирал, няма нищо против. От там нататък... Ще имам равноправен достъп и до двете. Сега, тези два инструмента, те са три инструмента, но те всичките са почти едни и същи. Това са африкански фолклорни инструменти, особено тези двете, те идват от Гана и се наричат джембета. Както при нас е тъпана, в Африка това са джембетата. И всъщност тези два инструмента са представители, така, титулярите на дръм съркалите. Най-често срещаните инструменти, които може да видиш в един дръм съркал, това са тези джембета. И вече отстрани може да има различни метални, дървени инструменти. Това също е джембе, но такъв по-съвременен вариант, който е, както виждаш тук, системата за опъване на кожата е с връв, да. А тук е опъване с метален обръч. Ти си професионален музикант, нали? Аз съм професионален музикант и композитор. Бъркли Колидж, Америка, там ли го научи всичко това? Еми да. Покрай другите неща. Покрай другите неща. Да. Има ли задължителни етапи, през които се минава, задължителни стъпки, през които водиш групата? За мене, аз имам мой стил и мой начин, по който вода групата. Всеки един барабанен фасилитатор има неговия стил и методика. За мен най-важното е, когато се бъде тази група, понеже може би 95% от нея, това са хора, които се виждат за първи път, да се опитам по някакъв начин да разчупа леда и по един начин да ги приобща към това, което се случва и което ще се случва. Да. Не случайно ние, тук се видя за малко, почваме цялото мероприятие с разтиване на ръцете, пляскане. Да. И те сами лека по лека влизат в този ритъм, без дори аз да ги карам, без нищо. Аз ще помогна
така една по-кратка форма да покажем, да покажем на нашите зрители. Таня, заповядай при нас. Колкото повече, толкова по-добре ли? Ами да. Здравей. Колкото повече, здравей, толкова повече, както каза Меча Пух. Сега, идеята на това, което правим в момента, не е да правим някакво музикално произведение, да се подготвим или нещо, което ще го изпълним пред публика. Идеята е такава, че грешките в едно такова събиране са нещо, което ние целиме. Тоест, това е обратно на всичко това, което се случва в нашия живот, където грешките не се толерират, а тук ние ги толерираме и грешката са... Ще разкрие ли душата си сега? Ще видим. Сега ще видите агресивна Таня и много кротката Калина. Ще разкрие истината за мен сега. Грешките са портал към откритието. Сега, нека да посветим, може би, това наше изпълнение на вашия колега. Рожденника ми, да? Емо. Това ще бъде в негова чест. И така, това, което ще направим в момента, ще бъде много лесно. Предполагам, че двете знаете как би трябвало да изглежда ритъма на сърцето. Да. Ти можеш ли да се опиташ? Просто... Аз го бърквам с ритъма на влака, но това е друга тема. В центъра. Аз за пръв път сега. В центъра. Да. Колко силно? Няма да показвам как се свири с двете ръце. Само с едната. Така ли тук, твоето сърце? Моето е много равновесено и умерено. Добре. Сега нека да чуем твоето. Мареното е много странно. Удобно ли е така да вдигнете малко барабана, така, за да може да... Трябва да го вдигнем така, да го... За да може отдолу да има... Не е много удобно. Както може. С длан. Айде сега, нека почнем от твоя удар на сърцето. След това ще включиш твоя удар на сърцето и ще се опитате да синхронизирате вашите удари, така че да пулсират заедно в синхрон. Първо тя почва. Продължавате. Запомнете това и го държете. И сега аз влизам. Този съвместен ритъм. Винаги така се получава. За мен това не е нещо ново. Предполагам, че за вас може би е и някой нещо очаква. А в България това ще се случва ли сега? Ето нашите зрители може да искат да го направят, да пробват. Може ли да се прави реклама или... Давай! Значи ще залепим за другата. Така най-скоро това ще има едно събитие. Те са някои събития за дечица и техните майки. Тази неделя в галерията на Шмиргила. Аз водя моето дете там, работим с глина. Значи тази седмица ще бъдат барабани. Непременно там ще се видим. Заповядайте, ще бъде голям купон. В колко часа? Ох, не знам. Те ще бъдат три групи. Май от 10-11 нещо такова. Така че заповядайте, ще бъде много весело. Интересно. Супер. Мартин Иванов беше наш гост днес за лечебната сила на барабаните. Те първо предстои да научаваме. Много ти благодарим. Аз чувствам доста по-добре сега. Хареса ми. Таня пък сега не може да отлепим от барабана. Искараме едно парче. Случва... Имам 5 секунди, нали? Това е моя звезден миг. Обикновено най-големите скептици, които при това имат някакви съмнения в ритъма си, не може да ги разделим от инструмента след това. Просто идват хора, полиция да ги... Ааа, ясно, ми хареса много. Добре, много ти благодаря. Сега ще видим реклама.